Идеи, които се раждат от това празно пространство. Възможно най-малко пари да се построи за салон за живеене, който да бъде артистичен експрешън на желанията и идеите, с риск да бъдеш обвинен в престъпление. На такова място се купуват само бали от сено, брезент и шперплат дъски, които се построяват в квадрат, в който се влиза. Може и да се опъва палатка. Може да има дупка, която да служи за комин, и малка печица на дърва, които се събират от... или oil drum, които се събират от гората, защото тук е близо природата. И при тези условия работиш на нископлатената работа, която ти се предлага в супермаркет или в хотел, който не предлага нито реално почивка за теб, нито реално изхранване и настаняване, а някаква мизерия, пълна. Нещо, с което трябва да се съобразиш на всички скапризите и на всички си идеите, но ти никога не влизаш в картинката. Както е в така наречения ти дом, който трябвало да оправиш банята и да плащаш данъци за него и да се бутваш ъп с тамошната хазяйка, така наречена майка или както и да било друг човек, но нямаш право на желание и на живот за себе си. Нито храната, която ти трябва да искаш, нито лекарствата, нито в момента, като трябва да ми се извадят зъби, на никой друг не може да го продадеш това. На мен ми трябва тази услуга. Само това искам да платя. Затова трябва да направим престъпление и да го заснемем с артистична цел на протест, за да може в крайна сметка да се случи нещо от нещата, които си искал, а не просто от страх някой да ти сгрохти в микрофон и да те оплаши и да получиш инфаркт и край. Дори не можах да се изкажа в такъв смисъл.